така. Чакаме, записали се в часа на Бургас, игра, в която един от вас ще трябва да отговори на 9. Всъщност това отбора. Късна игра. Общо взето измисляме всякакви игри, които са свързани с нещо за пиво и за капа. Много от една. Не се занимава. Много забавно се от Бургас. Не съм още долу там. Момчето е свободно, както се интересува. Така, има апартамент на Фризгрис, което все пак. Дуспа, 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 дуспа. Дуспа трябва да изпиеш съдържанието. Топката влизаш. А по ти за руската школа с Кати. Толки. Ще бъде толки полк. Така. Се нуждаем с успешна операция в САЩ, за която са необходими 120 000 долара. Станислав се е подготвил шашлава с идеите си. Утре всеки, който дойде на тази електрика на готвене, ще може да си купи една порция от тези фантастични. Коя година е изграден моста? Аплодисменти към мен, Ботчев.